Здравейте машини, аз съм Янчо Сад. Както ви обещахме, всеки един ден ще ви даме предикшън за определен матч. По един матч ще ви даме за начало. По-добре е да вземете нещо, отколкото да не вземете абсолютно нищо. Прехвърлям ви към моят десктоп, за да ви покажа. Днес ще изтеглям и АК-то, който е дадено като giveaway от CSGO групата TradingBet. Моментално да прехвърлям към моят десктоп, за да изтеглям победителят и да видим кой ще спечели АК. Сега ще ви покажа точно за какво става въпрос. Това АК Redline Minimalware ще бъде за някой от вас. 167 човека са се записали, разбира се, трябва да сте споделили тази снимка, за да може да вземете самият giveaway от 1 до 167. Успех на всички, да видим кой ще бъде все пак победителят в този giveaway. 61 номер, сега ще видим кой ще се падне. Започваме да ги броим от самото начало, така че имате малко търпение. 10 човека до тук, 13, 14, 15, наистина ще бъде тежко, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 човека до Мартин, 15 до Стефан, 24 до Стиви, 25, 26, 27, 28, 29 до Росен, 32, 3, 4, 35 до Александър, 36, 37, 38, 39, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9 до Иво са 49 човека, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 до Олави, още 10 човека. Кой ще бъде щастливеца? 57, 58, 59, 61 и 2 и 3, 4, 5 и 6. Юли Александров 67 казахме, че ще бъде 61, извините, моя грешка. До Юли 67 казахме, че той 61 обаче, моя грешка. И 6, 5, 4, 3, 2. Николай Янев, гетрайте написал той, да видим дали е споделил обаче снимката. Да, споделила снимката, ето го победителят Николай Янев, 61 номер, за да няма лъжа и измама. Николай, ти печелиш това АК, даже ще добавям като приятел, ще ти го пратим това АК, а предикшенът за днес пък е бета на матчът между отборите на Gamers2 и Planet K, като сме сложили реални пари, $100 на Gamers2. Те трябва да победят, разбира се, с 2 на 0 мапа, коефициентът е 1,406, като ще спечелите точно $40. Аз пък сега ще ви покажа нещо друго. Ще има нов giveaway събота и в неделя, за това говоря. Събота ще бъде ето това АВП. Ще бъде дадено на някой от вас с 3 стикера, 2 на Нило, 1 на Snacks. Отново в групата CSGO Bet and Trade, като в неделя ще бъде даден ето този Good Knife. Виждате и неговото име, разбира се, цялата информация във Facebook. Следете и нашия YouTube канал, абсолютно всеки ден ще даваме предикшън, ще обявяваме giveaway-те, като ще теглим, разбира се, и хората, които са спечелили. Този Good Knife, повтарям още веднъж, е в неделя, ще бъде по-точно изтеглен в неделя, а това АВП ще бъде дадено в събота като giveaway. Даже са 4 стикера и на Forest има стикер и сами може да го наблюдавате и да го видите в този момент. Това е от мен, Янчо Сад. Всеки един ден ще ви даваме, разбира се, предикшени, така че следете ни в YouTube, следете ни в Facebook страницата и всеки един от вас е добре дошъл. Чао, чао от мен!